Здравейте хора, аз съм Зипи в Outsiders 40 и днес играем в PK Craft на Kit PvP. Ще пратя IP на сервера в description и смятам да започваме. Kit Heller. Танк. Искам да съм арчер. Умираш като кюфтени. Планк. Изобретателен лък. Той какъв е? Пауър тройка. Гати човек. Той, който го е измислил, е велик. Оле, изкара ми къва, къв се тига! За малко ще спърклипа. И върнахме с хора, убиха ни. И затова сме с друг кит. И нека да започваме, само да видим това. Скачаш ли, миличък? Перфектен си. Какво беше това, бе? Какво беше това, бе? Добре, се тая. Това не съм го пробвал. Грешен бутон. Сериозно? По-букчив кит има ли? Как може да е такъв? Мри бе. Бе, къв си ти, бе? Кой ще удължи така, бе, да мреш? Това ма цели с лъкът ти. Сега ще видиш ти. Ще нацеля аз. Това беше яко. Сега трябва да се покатерям тука. Уверявайки се, че зад нас няма никой. И изведнъж имаме още едно бонус ръце! Аз ти го наспама сега. Килстрик. Густо. Тук сега айтеми. Голденки, стрелички. Кой ще наспаем сега? Първо трябва да си изям това. Това беше най-тъпото нещо, което съм правил, но докато се регенерирам, някой ще ме убие. Така че, според мен беше по-добро да си направя така. Боже. И тук ще ги дебна, ще ги пречаквам и ще ги убивам. Да се кача. Някой ме е изпреварил. Не е за дълго. Бе, къв си... Ти кучо, ама си имам лък, бе, кучо. Какво беше това? Там имаш ли лиани? Или да го репортвам това, че има спайдър? Ще шифтиш ли, бе? Добре, имаш лиани. Бати хакера, бе, няма що. Оле, този хакер наистина. То наистина е хакер. О май гад. Уау, колко айтеми направо са ми безполезни. Сега я ще чакам някой.
Добре, върнах се. Сега, левел 1, левел 1, левел 2. Левел 3. 2. Това ще защити повече. Това също. Това също. Буклук. Буклук, кой е зад мен? Ето кой! Няма тим за мен. I'm a single. Да пукаш. И да пукаш. Let's пукаме! Умри бе! Умри бе! Ай, умрях. Гадост. Сега ще бъда кит. Ето кит не съм го пробвал. Искам да си вие полшанката. Аллах. Майка ти. Яла тука. Ах ти! Къде изчезна? Ах ти! Все тая. Сега ще го наспавам с тази смишка. Сега с мишката. Наспамил го и той умря. Кои сте без мишка, като мен, разбира се сега, да се фаля. Грешен бутон. Винаги спамете колкото можете повече бутона. И той умира като куче. Ето, доказателство. Аз му вкарвам по 60 хита на минута. Секунда. Даже 2. Он е танк. Бягай! Моля да се не ме убивай! Виж, че тук още почнах. Аз седа и тук ще правя паркурче. Вярвам, че има по-лесен път. Седим АФК. Съжалявам. О, леле Боже. И върнахме с хора. Сега ще продължим напред с китарчо. Скочим на чеко. Ей, сега, мреш. Наспамваме с мишката. Вау. Knockback. Планк. Олей! Майко. Бягай. Този от мен. Грешен е. Ела. Забих се. Аз проходих 10 км напред и изведнъж реши ама робът. Най-качеството на нещо на тази планета. И пак не мога да се обърна мишка. Някой в тази сграда ще го пострелям. Много жестоко. Ей го са. Малко не е жив. Ще го убием и без това. Жив, не жив? Наши човек. Last shot. И добре, с това ми се завърши този клип. Надявам се, че ви е харесал. И ако ви е харесал, ще се надявам да лайкнете това видео и да се сабскрайбнете за моя канал. И да, ако сте го изгледали, ако го изгледате, много ще ви благодаря. И ако вдигнете палчето нагоре, също много ще ви благодаря. И да, довиждане.